Ето кои са трите начина за ценообразуване на работата на всеки майстор. Абсолютно всеки майстор избира своята цена и така той се позиционира на пазара за определен тип клиенти. Имаме ниска цена, средна цена и висока цена. Ще вземем за пример цялостен продукт ремонт на баня. Ако предположим, че на пазара за ремонт на бани има 100 бани за по-лесна сметка, можем ли да предположим, че 45 бани ще се ремонтират на ниска цена? 40 бани ще се ремонтират на средна цена, а само 15 бани ще се ремонтират на висока цена. Каква ще е печалбата ни като майстор при всяка от тези бани? При бани с ниска цена печалбата ни ще бъде около 2000 лева на баня. При бани с средна цена печалбата ни ще бъде около 3500 лева, а при бани с висока печалба цената ни ще бъде около 6000 лева. Времето за работа ще ни е следното. При бани с ниска цена ще е около 2 седмици, защото няма да се стараем толкова много. При бани със средна цена ще е около 3 седмици, докато при бани с висока цена ще е около 4 седмици, защото ще имаме много малки деталчета и пипкави дреболии, които ние трябва да направим. Така ние можем да сметнем, че при евтината баня печелим 2000 лева за 10 дни. При среден клас бани печелим 3500 лева за около 15 дни, докато при високия клас бани печелим 6000 лева за 20 дни. На месечна база това значи, че майстора, който продава труда си на евтина цена, печели около 4000 лева на месец. На средна цена печели около 4660 лева на месец. На висока цена печели около 6000 лева на месец. Това означава, че на дневна база нашата надница е: при евтина баня имаме 2000 делено на 10, това прави 200 лева на ден. При среден клас баня имаме 3500 делено на 15, е 233 лева на ден. При висок клас баня имаме 6000 на 20 дни, прави 300 лева на ден. И понеже ще си кажете, че разликата между печалбата на евтина и висок клас баня е само 100 лева на ден, то искам да ви кажа, че това са 50%. И какво става, когато ние ги смятаме на годишна база, а не на дневна база? Годината има 248 работни дни, но за лесна сметка ще ги сметнеме за 250. 250 дни по 200 лева прави 50 000 лева на година. 250 дни по 233 лева прави 58-250 на година. 250 работни дни по 300 лева на ден прави 75 000 лева на година. Важно е да знаете, че дори да ми се дразните по някаква причина и да ви натоварвам моето изпреварване, това оговорят числата, а не аз самия. Можете да си направите сметката и вие. Сметката показва, че в единия случай евтиният майстор печели 50 000 на година, а скъпия майстор печели с 50% повече, а именно 75 000 лева на година. И това в момента е най-простата сметка. Сега искам да се замислите в детайлност какво се случва. В производството на всяка една баня има едни и същи стъпки и процеси. Грубо имаме 15 стъпки. Имаме първо оглед, после имаме оферта, след това имаме продажба, имаме носене на инструменти и взимане и качване на материали. Имаме къртене, имаме инсталации, монтажи на водопровод, изводи за канализация, сифони, монтажи на структури, изводи за електроинсталации, отопление, вентилация. Имаме измазване или замазване на сифоните, затваряне с гипсокартон или цимент фазер на куфарите и структурите, имаме хидроизолация, имаме облицовки с плочки, имаме фугиране, имаме монтажи, имаме почистване, имаме събиране на бокулците, инструментите и товарането на инструментите в колата. Всеки майстор трябва да направи тези стъпки при ремонта на всяка една баня, без значение дали тя е евтина, среден клас или висок клас. Евтиният майстор, който не може да продава труда си на адекватна цена, е принуден всеки месец да прави не една баня, а цели две. Това са две цялостни завършвания на работния цикъл на продукта нова баня. Така майстора, който не може да продава добре, трябва да носи и да прибира целия си инвентар от инструменти и два пъти да ходи на всеки обект, защото той няма файда да се бави и трябва да избута обекта по най-бързия начин, за да вземе нови пари от следващия обект. Той трябва да прави всичко по цели два пъти. Трябва да прави двойно повече огледи, да прави двойно повече срещи с потенциални клиенти, да прави два пъти повече продажби и да извършва два пъти повече работа. И много млади майстори сега ще си кажат, че са здрави като бикове и това не може да ги изплаши. И това е така, защото те не знаят, че тялото се амортизира. Точно както се амортизира всяка една машина.
машина, всяка една кола, всеки един телевизор или миксера вкъщи или каквото и да било. Те сега ще си мислят, че са безсмъртни, но когато станат на 40-50 години, ще усещат болешки по телата си, които никой преди това не е знал, че ще ги чувства на тази възраст. И тега, когато ние продаваме труда си евтино, освен че трябва да работим двойно повече, всеки месец и всяка година, въпреки цялото това бързане и стрес, който си причиняваме на организма, ние пак ще печелим с 50% по-малко от скъпите майстори, които продават труда си на по-висока цена, защото знаят как да продават. Като евтин майстор, ние ще мъкнем инструменти и материали като луди и ще трябва да правим две бани всеки месец, с които няма да се гордеем, защото не можем да им отделим времето, което ни е необходимо, за да изпипаме детайлите и ще си скъсваме гъза от бързане, ще си даваме яко зор и ще изкарваме по 4000 лева на месец. Така няма да имаме възможност да инвестираме в хубави, качествени инструменти, които да ни пестят време и енергия и само ще псуваме и мразим другите, които могат да продават и си купуват хубави и качествени машини, за да им е по-лесна и по-приятна работата и да повишат своята производителност. А пък майстора, който може да продава труда си по-скъпо, няма да носи на месеца два пъти инструменти и материали за два обекта. Той ще ги носи само веднъж, защото една баня му отнема един месец и за нея той е направил продажба от 6000 лева. Така майстора, който може да продава, не си амортизира толкова бързо тялото. Прави два пъти по-малък обем от работа. Не губи толкова много време в излишни огледи и правене на оферти за клиенти, които никога няма да го потърсят. Не се стресира толкова много от постоянното бързане. Не претупва нещата. Изпипва всеки детайл, за да е горд с шедьовъра си. Печели повече пари. Може да си позволи да си купува най-скъпите и качествени инструменти, които му пестят време и му помагат да дава по-високо качество на своите клиенти. Може да си позволи да си почива, а не постоянно да е на педала и да върти като луд колелото на хамстера. Така че, вие като майстори, трябва да изберете кой майстор искате да бъдете. Този, който продава труда си евтино или този, който може да продава труда си скъпо. Ще сте притиснати винаги от времето и ще ви е необходим следващия обект, за да вземете поредната финансова инжекция или ще се продавате уменията и времето на по-висока цена, за да не трябва постоянно да бързате толкова много. Дали ще си скапате тялото от зор за 10-20 години или ще работите за кеф, докато печелите повече пари? Дали ще ви е срам да кажете, че сте правили някоя баня или ще се гордеете с нея и ще искате да я снимат за корица на списания? Ще сте принудени да работите винаги с най-евтините и гадни материали и инструменти, с които да се мъчите, или ще си купите най-качествените и скъпи машини, с които работата ще се върши много по-лесно и по-приятно. Вашите продажбени умения определят вашите клиенти. Пука ли ви, че 85% от хората ще говорят срещу вас, че работите прекалено скъпо, или просто ще се фокусирате върху 15% останали клиенти, които ще са готови да си платят по-високата ви цена, без да мрънкат и да се пазарят толкова много? Какво избирате? Да се продавате евтино с малка печалба, за да удовлетворявате абсолютно всички мрънкачи, или да продавате по-скъпо с по-голяма печалба и да работите само с отбрани клиенти? И знам, че в забързаното ви ежедневие вашия фокус е да работите колкото може повече, а не да мислите стратегическо планиране и да се подобрявате в продажбите. Това е и основната причина повечето майстори да не могат да продават добре труда си и да не сте удовлетворени от постигнатите ви резултати. Затова, ако искате да направите това, заради което много хора ми се дразнят и им избиват комплекси, като гледат какво правя, защото те не могат или не им стиска, а именно да продавате по-добре труда си, можете да се запишете за първото в България обучение по продажби за майстори. Ако искате да продавате по-добре, не е зле да се учите от човек, който вече го прави. В обучението ще ви науча на работещи стратегии и техники как да се продавате на по-добри цени, за да печелите повече. Как да привличате адекватни и платежоспособни клиенти и как да филтрирате и отсявате несериозните клиенти, офертаджии, които само ви губят времето и само ще искат да им правите огледчета и офертички, а всъщност никога няма да ви извикат и да ви наемат на работа. Спрете да си губите времето и започнете да печелите повече, като се научите да продавате по-добре труда си от човек, който го е правил и продължава да го прави. Вие заслужавате да печелите повече, ако работите старателно.
старателно, съвестно и качествено. Запишете се за курса по продажби за майстори още сега от линка в описанието. Работете умно, а не трудно!